проблема е, че самите свидетели, основните свидетели, които са разпитани, сами по себе си дават противоречиви показания. Най-вече и пострадалия, който не е сигнализирал на органите на полицията, че е извършено с него някакво престъпление. Това се разбира много след това и постфактум. Считам, че според доказателствата не може да се направи обосновано предположение за авторството на деянието. Те не са давали обяснения на този етап. Моя подзащитен не е давал такива обяснения. Грабеж в големи размери и държане на иначе законно огнестрелно оръжие и боеприпаси при неспазване на правилата за тяхното съхранение. Наказанието, предвидено за съответния текст, извършено престъпление грабеж в наказателния кодекс, квалифициран такъв, е от 5 до 15 години лишаване от свобода, като съда може да наложи конфискация до 1/2 от имуществото на виновния.